Минаваме и отбелязваме празника, който почитаме паметта на Свети Трифон. Знаете, че той е покровител на лозарите и на винарите. Ние не сме лозаро-винарски край, но в Ракитово, поради тази особено, че климата е разкошен, стават невероятни вина. Този празник го правиме за трета година и зачитаме, благославяме виното, заедно с госпожа Колчева, която е заместник кметица, заедно с помощничката Мими. Ще прочетем и ще зарежем единствената лозница, като ще наречеме за здраве, берекят, плодородие и много рожби на цялата община. Веднага след зарязването и след молитвата, така пак след един музикален поздрав, искам да ви разкажа за етимологията за виното и разбира се за историята на виното и защо се ползва в християнската църква и в християнските обичаи. Благословен е нашия Бог сега, всякога и во веки веков. Амин. Господ яви ся нам, благословен гради во имя Господне. Господ яви ся нам, благословен гради во имя Господне. Господи Боже наш, който си благ и човеколюбец Бог, Ти си ни дал лозния плод за наша наслада и храна. Молим Ти се, изпрати преблагодата на Дух Свети върху това ново вино. Дай на ония, които ще го пият, които ще го ползват, нека да им бъде за радост и веселие, а не за опенение и за безчинство. Защото Ти си нашия Бог и Твоето име призоваваме. Благослови това вино, защото се благослови и препрослави пречестното велелепно Твое име на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и во веки веков. Амин. И по молитвите на Свети Трифон, Господи Боже наш, благослови лозовия плод за изобилие, за благословение, за здраве и успех на тая енория, на този град, но ние, които живеят в него. Защото се благослови и препрослави пречестното велелепно Твое име на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и во веки веков. Амин. Мими, вземи ги тези работи. Аре да зарежеме сега. Не. Така, благослави се тази лоза с преблагота на Дух Свети в името на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и во веки веков. Амин. Да бъде за благословение берекят на този град в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Айде сега и ти. Айде, както сипеш така. Айде, здрави берекет. Така, дай ми сега това, зарязваш. Аз хващам, зарязваш ти отдолу. Къде? Тука? Да. Айде. Слагаш, айде още едно за мъжки рожби. Амин. Айде за здраве и за по-големи заплати на бюджетните, на общинските